На 17 май започват новините на телевизия Видин с мен Красимира Кръстева. Здравейте, уважаеми зрители! В началото нека видим по-важните събития на кратко от петък. Видинска област се нуждае от голям инвеститор, който да привлече други по-малки, а те да открият работни места за поне 500 или 1000 души. Мнението е на председателя на Видинската търговско-промишлена палата Красимир Кирилов, който бе гост в предаването Пресечна точка по телевизия Видин. Според него, филиалът на Русинския университет Ангел Кънчев със сигурност ще помогне за съживяването на икономическата среда в региона. Икономически, нашият регион, както и съседните региони в Румъния и Сърбия, са в еднакво окаяно състояние, казва председателят на Видинската търговско-промишлена палата Красимир Кирилов. Според него, може би малко по-различна е ситуацията в Румъния. Може би малко изпъква Румъния и това най-вероятно все пак се дължи и на големия град, който е изключително Крайова. Добре развит, Крайова, който дава все пак малко или много облика на цялата област. Наличието на няколко университета няма как да не бъде споменато, т.е. наличието на кадрите, които могат да задоволят всеки един бизнес. Те имат, значи на държавния университет, големия в Крайова, има 17 факултета. Отделно от това имат няколко частни. Това е нещо, което няма как да не се отрази на облика на целия регион и да не привлече инвестиции. И това нещо може да бъде видяно най-вероятно. Вече с наличието на Дунав мост от 5 години при нас няма жител на Видин, който не е посетил Крайова. От изключителна важност е и доверието на фирмите, които инвестират в отделните региони. Това, от което Видинска област се нуждае, е един голям инвеститор, обяснява още Кирилов. Аз съм сигурен, че успеем ли да го намерим този голям инвеститор, ще се намерят и малките, които около него да гравитират и които да подпомагат. Ние сме сравнително, или поне вече останахме, малък район. Сега ще покажа последното преброяване. 80 хиляди горе-долу. Дано да има толкова. Дано да има толкова. Сега тази година ще видим. Така че един голям и няколко малки инвеститори могат да решат целият проблем на Видин и областта. Просто заедно трябва да се обединим, за да го потърсим. Това като казвам заедно, тук разбира се няма как да стане без национална подкрепа, без някаква политика, която да подпомогне една такава голяма фирма да дойде тук. Видин се нуждае от създаване на сериозен поминък, който да осигури изхранването на стотици хора, обяснява още Красимир Кирилов и допълва, че видинският филиал на Русинския университет Ангел Кънчев със сигурност ще помогне за съживяването на икономическата среда в нашия край. Това нещо е трябвало да се случи още преди 10-20 години и сега да почнем да женеме, нали, плодовете, да, и успеха на този университет. Така. Дай Боже, нали, той да затвърди това, тези позиции, които има. Дай Боже да расте, както расте към момента бройката на желаещите. Дай Боже, много е важно, може би, да успеем наистина да привлечем, това беше идеята, студенти от Тимочка, Крайна, да го наречем, да, нали, но на близките, тъй като в Румъния ще бъде по-трудно, тъй като те имат огромен университетски център, който им е на 80 км, да кажем, на повечето села и все пак малко или много той е в тяхната държава, така че това е голямо предимство. Ако успеем да привлечем такива външни студенти, дори да не са само от чужбина, дори да са от България, но от други градове, това е нещо, което ще допринесе за съживяването на Видин, говоря от към човешкия фактор. Няма универсална формула за икономически прогрес, но със сигурност с общи усилия можем да допринесем за създаване на благоприятна бизнес среда, обобщи Красимир Кирилов. Общинското ръководство в Бойница продължава благоустрояването на населените места с средства от различни европейски проекти. Най-голямата гордост за най-малката българска община остава обновения площад в центъра на селото. Припомняме, че за ремонтните дейности Министерството на финансите отпусна
около 500 000 лева. В края на октомври миналата година село Бойница грейна в нова премяна. По проекта за благоустрояване на площада бяха изградени нова детска площадка за най-малките жители на селото, кът за отдих, нови пейки, осветление, както и голяма шахматна площадка за шах на открито. Преди две години с едно постановление на Министерски съвет ни отпуснаха средства, около 500 000 с ДДС. И аз имах вече готов проект за площада, така че съвсем спокойно се уложихме в тези средства. Той е така нашата малка гордост, тъй като това много промени облика на село Бойница. Прави ми впечатление, че доста хора, които минават през Бойница, съвсем непознати, спират, нали, правят снимки, възхищават му се. Припомняме, че ремонтните дейности стартираха през миналото лято и само за около 3 месеца благоустрояването бе напълно завършено. По проекта е поставено и осветление. През нощта е много ефектно осветлението, което има, и също е много хубаво да се види този площад. Така че, засадихме лозички зад перголите. По проект има някакви увивни растения, но ние решихме да са лозички. И се надявам, че който след години дойде да си почине, ще може да си откъсне и грозде. Това в кръга на майтапа, разбира се, но ще има лозички. Вече са засадени. Благоустрояването на площада и пространството около него, на пешеходната зона и на парка в центъра на село Бойница включва и подмяна на водопроводната мрежа, която е на около 5 десетилетия, обяснява още Анета Генчева. Подменихме под водопроводната мрежа, защото някога тук е минавала улица. Още този площад не беше ремонтиран, може би от 81-ва година, нещо такива са ми спомените. И знам, че имаше улица в едната част на площада, която след това, нали, тази улица попадна в самия площад и се наложи да се подмени водопровода, който сигурно не е подменен от 50 години. Така че това го направихме, за да нямаме проблеми, защото след това става сложно. Така че част от тези средства ние действително ги заделихме за подмяна на водопровод. Голямата гордост за Анета Генчева е и новата сцена, която ще се използва за провеждане на фолклорни фестивали, организирани от местното читалище, както и за други събития. Отличниците от няколко математически състезания в областта получиха своите награди. Церемонията по награждаването събра изявените математици в заседателната зала на Общинския съвет, а призьорите бяха наградени лично от кмета Огнян Ценков. Награди получиха заелите призови места на областния кръг, на ученическата олимпиада по математика и на националните математически състезания, проведени в област Видин през тази учебна година. Ученическата олимпиада по математика се провежда за ученици от 4 до 12 клас в три кръга – общински, областен и национален. През тази учебна година в общинския кръг на олимпиадата са участвали общо 452 ученици от 17 училища в областта. До областния кръг са достигнали 51 ученици. Европейското кенгуру е математическо състезание, което се провежда за всички ученици от 1 до 12 клас. Това беше най-масовото състезание. Провежда се в два кръга – областен и национален. В областния кръг на състезанието се включиха 640 ученици. Домакини на състезанието бяха 10 училища в област Видин. Двете състезания, които се провеждат само за ученици – от четвърти клас са Питагор и пролетно математическо състезание. Те се проведоха и тази учебна година в основно училище Любен Каравелов и в основно училище Свети Климент Охридски. Най-изявените математици бяха поздравени от кмета на общината Огнян Ценков и от началника на регионалното управление на образованието Веселка Асенова. Щастлив съм и също се гордея, виждайки тук в залата на Общински съвет Видин, толкова много млади и знаещи хора, които са предпочели математиката като наука, върху която да продължат да се трудят и да повишават своите познания, защото математиката е науката,
езикът, на който всички точни науки си говорят. Знаеме, че това е мисъл от един велик математик. Искам да поздравя всички вас и за това, защото всеки един успех, който вие сте постигнали, е благодарение на вашия труд, на вашата последователност и упоритост. А когато човек се учи с желание, когато е подготвен, и успехите не закъсняват. Сърдечни адмирации за вашите преподаватели и родители, за подкрепата, която те са ви осъществявали. Продължавайте да учите, не губете вяра. Сигурен съм, че тук виждам пред мен бъдещите новатори и откриватели и ви пожелавам на добър час. За къде сме без математиката в нашия дигитален век? Изключително съм горда, че днес ще наградим 83 деца на първо, второ и трето място по възрастови групи в тези математически състезания, олимпиади. Вие сте нашето бъдеще, вие сте подкрепени винаги от вашите родители, а изключително много искам да благодаря на вашите мотивирани учители, защото за да се получат всички тези постижения, една огромна част е на вашите учители, които изключително много работят с вас. Вашите родители винаги са ви подкрепя, за което ви подкрепят и им благодаря. Благодаря на всички, които имате отношение към това, което се случва в училищата в област Видин. Пожелавам успех на всички, пожелавам да сте щастливи и винаги да се срещаме с толкова много награди. Успех! Градоначалникът Огнян Ценков връчи грамоти на 83 ученици от 4 до 8 клас на всички училища във Видинска област, които са се класирали от първо до трето място на областните етапи на различните математически състезания. Наградени бяха призьорите в ученическата олимпиада по математика, както и в състезанията Европейско кенгуру, Питагор и Пролетно математическо състезание. Пространството около библиопощата във Видин днес се превърна в място за изяви на учениците от цялата област. За първи път в нашия град се проведе училищен фестивал на талантите, цветове и усмивки, който бе под патронажа на видинския кмет Огнян Ценков. Идеята е всяка година младите хора от нашия край да представят по интересен начин наученото през учебната година. В първото издание на фестивал участваха ученици от общините Видин, Бойница, Брегово, Димово, Макреш, Ново село, Руженци и Чупрене. Младежите се включиха с танци, песни, спортни прояви, изложби и всякакви атрактивни прояви, с които представиха дейността си в рамките на учебната година. Преди официалната част на фестивала на сцената излезе мажоретният състав на училището по изкуствата Свети Свети Кирил Методий, който подгря публиката. Фестивалът бе открит от градоначалника на Видин Огнян Ценков и началника на регионалното управление на образованието Веселка Асенова. Сигурен съм, че фестивалът ще се превърне в празник за целия град и истински ще се забавляват не само децата, но и възрастните. Скъпи деца, пейте, танцувайте, рисувайте, спортувайте, обогатявайте своите знания във всички области. Вярвам във вас и съм спокоен за бъдещето на Видин с такова богатство. Сега за мен е чест и удоволствие да обявя първото издание на фестивала Цветове и усмивки за открито. На добър час! Благодаря ви, колеги, че мотивирахте всички тези ученици днес да са сред нас с толкова много таланти в различни дейности. Благодаря ви, уважаеми ученици, че работихте неуморно през цялата година. Благодаря на всички, които взехте активно участие.
Първи на сцената излязоха възпитаниците на Центъра за специална образователна подкрепа доктор Петър Берон във Видин. Габи и Дени рецитираха стихотворението «Предай нататък добротата». Този слънчев ден, усмихвам се, подавам си ръката, не се цупи, усмивка дай на мен, върви, предай нататък добротата. Защо си тъй умил и омъчнен? Навярно се страхуваш от злината. Човекът от любов е сътворен, върви, предай нататък добротата. Аз зная, никой лош не е роден и има светло кътче в душата. Нещастен е човекът озлобен, върви, предай нататък добротата. С изпълнението на песента «Хубава си, моя горо» учениците от училище доктор Петър Берон разчувстваха присъстващите и всички заедно пяха. Огнян Ценко връчи на децата специална грамота за участие и им благодари за усърдието и вълненията, което са предизвикали със своята изява. Следващите, които излязоха на сцената, бяха ученици от основно училище Никола Йонков Вапцаров в село Руженци. Продавача ми подбира зрели крушки за килограм. Грабвам плекчето оттам и веднага се прибирам. А пък дядо ми се смее, каза ми да ги изям и щял да купи сам крушки за полулен. Талантите от Руженци бяха наградени от Веселка Асенова. Всяко едно училище участник във фестивала получи грамота, а празникът в Крайдунавския парк заради всички с цветно настроение и много усмивки. Общинският съвет по наркотични вещества във Видин изнася цикъл от лекции пред учениците от училищата на територията на областта. Лекциите обхващат 30 теми, свързани с превенцията от употребата на наркотици, алкохол и тютюневи изделия и се провеждат по график в учебните заведения. След съгласуване на графика с директорите на съответните училища и с класните ръководители на паралелките, в които ще се разглеждат актуалните теми, се провежда една лекция през първия срок и една през втория. В края на учебната година до всички директори ние изпращаме теми, някъде около 30 са темите, по които всеки класен ръководител преценява за какво би искал да се говори в неговия клас. Тоест, нашите психолози в един клас, във всеки един клас, влизат по два пъти през годината. Веднъж в първия срок и след това във втория срок. Като по този начин те имат наблюдение и също могат да... Те имат наблюдение от това, от каква информация не само цялото училище, а и този клас има нужда и от какво каква превенция е необходима да се направи. От една година в нашия съвет има и социолог, който пуска анкети в класовете и по този начин също може да се разбере от каква превенция имат нужда тези деца. В резултат на проведените анкети се получава обратна връзка, чрез която психолозите разбират доколко дискутираните теми представляват интерес за учениците. Децата, понеже по интерактивен начин, те са не само слушатели, те са и участници в самия процес, в изнасянето на информация, а и самите деца са изключително информирани. На тях им е много интересно с тези интерактивни игри, с тези по много интересен начин им се поднася превенцията, така че да ги впечатлим и по този начин не напразно нашия младежки общински съвет за превенция на зависимости е с толкова много деца, защото на тях им е интересно, те самите искат да бъдат обучени още повече, за да могат да бъдат полезни на съучениците, връзниците, съседите, и за себе си най-вече, защото, както ви казах, имайки тази информация, те могат да направят своя информиран избор.
В лекциите, които изнася Общинския съвет по наркотични вещества във Видин, се разглеждат и теми, свързани с здравословното хранене, двигателната активност и спорта, психичното здраве и други. За поредна година Регионалният исторически музей във Видин се включва в Европейската нощ на музеите. В утрешния ден, 18 май, замъкът Баба Вида, епиграфският център, музеите Конака и Кръстатата казарма и художествената галерия Никола Петров ще бъдат отворени до полунощ, а входът за тях ще е безплатен. Кметът на общината Огнян Ценков днес се срещна с медалистите от спортен клуб Бъдин ММА и с техния треньор Габриела Кирилова, за да ги поздрави за отличното им представяне на Държавното отборно първенство по джудо за юноши и девойки старша възраст в град Пазарджик. На турнира видинските състезатели са спечелили второ място и сребърна купа. От началото на годината до момента състезателите на спортен клуб Бъдин ММА вече имат спечелени 25 медала и две купи от различни първенства. Кметът Огнян Ценков оцени техния труд и им благодари за положените усилия, като ги увери, че и занапред общинското ръководство ще продължи да подкрепя както детско-юношеските школи, така и високото спортно майсторство. Ние се гордеем с това, че спортен клуб Бъдин ММА се връща от държавното първенство по джудо в Пазарджик, завоювайки второ място и сребърна купа. Действително, това са така успехи, които ние ги адмирираме и ги подкрепяме. Искаме да засвидетелстваме нашата признателност към вашия труд. Сигурен съм, че не ви е било леко, но пък в крайна сметка сега всички сте удовлетворени. Огнян Ценков информира спортистите, че общината е предвидила ремонти на помещенията в спортната зала, където тренират и състезателите на спортен клуб Бъдин ММА. Треньорът Габриела Кирилова благодари за оказаното внимание и сподели как е протекла подготовката за турнирите и какви са плановете в бъдеще. Тежки първенства приключихме до този момент с държавните първенства. Остана само едно, което ни е най-важното, с 19 състезател ще участвам есента, което и за квоти за европейски първенства. Искрено се надявам, минимум поне 3 състезателя да се класират за европейските. На кадети, те ще бъдат през есента. Също ще има и турнир Овчо Войвода, който ни предстои, който пак носи точки към класирането за европейското. И международните силните турнири, които остават. До края на годината ни предстоят 10 първенства на от най-малките до... Значи сериозен актив ще натрупате до края на годината с още 10 първенства. Искрено се надявам. За сега вървим с трета година, както сме като клуб. Трета година подред на 50% дигаме от предходната година нивото. Градоначалникът Огнян Ценков връчи грамота и почетен плакет на Община Видин на треньора на клуба Габриела Кирилова с думите. Община Видин връчва грамота на спортен клуб Бъдин ММА за спечеленото второ място и сребърна купа на Държавното отборно първенство по джудо за юноши и девойки старша възраст в град Пазарджик. Успехи, благодаря. И почетен плакет на Община Видин също с уверението, че ние ще положим от наша страна усилия, за да ви осигуриме колкото се може по-добри възможности да спортуват и да се развивате като спортисти. Благодарим. За който? И аз ви благодаря за това, че ни радвате и популяризирате нашия хубав град навсякъде, където участвате. Припомняме, че през миналата година спортен клуб Бъдин ММА е завоювал 117 медала от международни турнири, от световни, европейски и републикански първенства, като 98 от тях са по самбо и джудо. През 2018 година състезателите от клуба стават републикански шампиони по самбо и вице-шампиони по джудо, като в този спорт се класират и отборно на трето място. В края на срещата в община Видин всички си направиха обща снимка за спомен.
36 екипажа ще вземат участие в първия кръг от националния шампионат по рали крос. Спортното събитие ще се проведе през този уикенд на пистата край село Иново. Организаторите на проявата са категорични, че и този път ще зарадват феновете на автомобилния спорт с майсторско пилотиране. Първият кръг от националния шампионат по рали крос започва в събота сутринта с административен и технически преглед. Малко по-късно пилотите ще имат свободна и генерална тренировка, а след това и по една квалификация за време. По традиция вече рали кроса се провежда във Видин от години. Първият кръг от националния шампионат по рали крос ще бъде в събота и неделя. Ние сме домакини. За сега има 36 заявени екипажа, подготвяме трасето, програмата си върви на ниво. В неделя сутринта екипажите ще пилотират за още две квалификации за време. Официалното откриване ще бъде в 10 часа. И тази година пилотите ще карат по добре познатото трасе. 1200 метра дължина плюс 100 метра жокер-обиколка. 25 метра широчината при старта, 15 метра на другите места широчината. Отговаря на всички европейски изисквания. Даже имаме амбиция да направим европейски шампионат тук, защото като место всичко компактно е наредено и отговаряме от всекъде на всички изисквания. Примерно града, близо хотелите са близо, всичко имаме наредено по горе-долу. И тази година ралликросът ще събере едни от най-добрите състезатели в България в тази автомобилна дисциплина. Автомобилен спортен клуб Жико Моторспорт ще участва с 8 екипажа. Тази година спортното събитие ще има и благотворителен характер. Имаме участник от Румъния, той също кара, е лицензиран за нашия клуб, който е заявил участие. Имаме 4 екипажа от Сърбия и може да се похваляме, че си крос от миналата година стана открит международен, както и тази. Като сега тази година ще бъде и благотворителен вече, което е важно да кажа за публиката. Ще помогнем инициативата на местния мотоклуб тук, Норт Уест, за събиране на средства за закупуване на специализиран превоз там за 3 домове за деца с увреждане тук във Видин. И каквото може ще помагаме. За благотворителната кауза ще бъде отделен по 1 лев от всеки закупен билет. Иван Иванов е категоричен, че и тази година безопасността на публиката ще е приоритет за организаторите и апелира зрителите на автомобилната надпревара да бъдат на пистата час преди събитието. Футболен клуб Дреновец с амбиции за влизане в Северозападна трета лига. За да се случи това обаче, освен финансова обезпеченост, е необходимо стадионът в населеното място да отговаря на определени изисквания. Комисия за атестация към Българския футболен съюз е направила проверка на място. Какво е установено, разказва председателят на областния съвет на БФС Иво Марков. Вече две поредни години футболен клуб Дреновец дава заявка за влизане в Северозападна трета лига. Преди броени дни комисия от Българския футболен съюз е извършила оглед на стадиона в населеното място. Комисията беше в състав председател Бончо Генчев, звалния председател на футболен съюз, и колегите от Враца и Монтана, Милен Белев и Радой Христов. Огледаха терена в Дреновец, основно огледахме терена и в Ружинци, тъй като те са еднотипни по един същи. Направени си препоръки в Дреновец, доста неща са направили в интерес на истината, така като подготовка футболния клуб Дреновец. Съвместно с общината, кметството Дреновец и община, най-вече община Ружинци. И направя се предписания, които трябва да бъдат отстранени. По самия терен има пропуски, които трябва да бъдат отстранени, казва Иво Марков. Основното, което трябва да се направят нови врати, тъй като тези не отговарят стандарт, те са 8 см квадратни, неукрепени добре, линиите са по-широки, няма правилника да разрешава. Допълнителни скамейки трябва да се сложат, скамейка за делегата и за примерно четвъртия съдия, лекаря трябва да има допълнително. Направи се сектор за гости, по отношение вътре на самото съоръжение като съблакални, това имат всичко, даже имат и съблакални за ако има жени съдийки или двойки съдийки, тъй като имаме в Северозападна трета лига и в професионалния футбол има, те трябва да бъдат в отделна
отделна съблекална, т.е. не може да ползва съдийската стая, в отделна съдийска стая трябва да бъдат. Те това го имат, имат достатъчно среди, имат зала за пресконференция. Мисля, че вътре са по-добре нещата. След изтичане на съответния срок, комисия отново ще провери дали са отстранени нередностите. Едва тогава на стадиона в Дреновец ще бъде даден лиценз за участие в Северозападна трета лига. И най-вече кметът декларира финансова обезпеченост, т.е. че ще може да поддържа отбора в трета лига, тъй като разходите не са малко като цяло. Имаме обещанието личното на кмета, тъй като един отбор напуска областната група, влиза нов отбор на едното място, т.е. Сашо Александров държи в на двете съоръжения да има дейност, да има дейност и в Ружинци, т.е. в Дреново ще се играят, ако всичко мине добре и попълна трета лига Дреновец, Дреново ще играе трета лига, а в Ружинци ще играе отбор, нови отбор на общински футболен клуб Ружинци мъже. Ще влезе на местото, така че областната група ще запази поне сегашния състав. Надявам се да няма други класи. Надявам се, че ще има интерес и да възстановим и някои други участници в областната група. Като цяло позитивна беше проверката, предписанията ще бъдат отстранени бързо. Във временното класиране на областна група Видин, футболен клуб Дреновец заема трета позиция с актив от 33 точки. Тази седмица приключва предстоянието, ще видим как ще завършат, как се класират отборите. Макар че първенецът вече е ясен, нали, това отбор на Ботев-Грема, но вторият трето място ще бъде определено в последния кръг, което говори за равностойността на някакъв отбора и за ни, така, интереса на самата областна група. Те са подали за сега, нали, единствено са изявили желание. Ще видим, ако ще имат едноседмичен срок да подадат заявка отборите, които са предали. Там отбора на Макаш не отговаря на условията, тъй като не е имал детско-юношески футбол. И по-скоро да видим отбора на Грамада, дали ще има някакви потенции, но те пък с базата имат проблем. Ще успее ли футболен клуб Дреновец да се пребори за влизане в Северозападна трета лига? Предстои да разберем. В деня на българския спорт, видинският спортист и фотограф Богомил Петров откри своята фотоизложба под номер 1400. Тя е посветена на 55-та годишна от поставянето му на световния рекорд по вдигане на тежести през 1964 година на стадион Васил Левски в София. По-късно същата година рекордът е зачетен от Световната федерация в японската столица Токио. Така нашият съгражданин става първият българин със световен рекорд. За място на своята 1400-на фотоизложба Богомил Петров бе избрал сградата на община Видин, въпреки течащите там ремонтни дейности. Номерът на фотоизложбата без една нула отговаря на вдигнатите от мен 140 кг, разказва за своето спортно постижение Богомил. Беше неделя, спомням си като днес, че ми беше много трудно, но като започна на състезанието, изведнъж почувствах такава лекота, която редко се случва или така както си подредил нещата, стават в определени случаи, ако имаш определена подготовка и психофизиологически, ако си готов за даденото състезание. Аз бех готов за него и по този начин я покрих норматива за Олимпиадата в Япония. В Япония пък утвърдиха световния рекорд като световен и му дадоха законова основа. И това беше първия рекорд, който напуска пределите на Великия съветски съюз, за което бех много горд. След успеха си Богомил получава поздравления от редица световно известни спортисти. За съжаление, аз мисля, че това ще бъде началото на други световни рекорди, но се оказа, че това е единствения и може би мисията на живота ми е бил този световен рекорд. Да допълна само, че той откри дверите или вратите на българския спорт, защото този рекорд е първият рекорд не само за вдигането на тежести, а всички измерими спортове без парашутизъм. И поставяне без никакво външно вмешателство, така наречените допинг и анабол. За съжаление, в фотоизложбата не са включени снимки от този паметен за Богомил момент от поставянето на световния рекорд. При едно пътуване в София, целият ми дневник с снимки, с всичко, изчезва заедно с куфара. Куфара беше от чужбина и така беше доста привлекателен, въпреки че вътре нямаше кой знае какво. Най-ценното ми го отнеха. Сега има от вестниците ги имам снимките, където са пазени за световния рекорд и това е.
И в края на емисията ни, уважаеми зрители, вижте още веднъж акцентите от изминалия ден. Така видяхме новините в петък, 17 май. Благодарим ви, че бяхте с нас. А сега, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Видин. От дежурният екип на емисия новини от мен Красимира Кръстева. Приятни, изпълнени с много усмивки и почивни дни.